Здравейте! Това е предаването High in the Sky. Петия епизод се случва в градската градина със специалното участие на хора от други населени места извън Шумен и далече. Насладете се. Здравейте, моля представете се. Аз съм Физон. Човек с променени възприятия, предполагам. Невероятно. Как показах? Сега искам да ви задам следния въпрос. Тъй. Слушам. Какво мислите за малките деца и тяхната сексуалност? Става дума за тези под 4 години. Вече не съм фен на твоето предаване. Добре, по-лесен въпрос. Тъй. Как предпочитате луната? Кръгла, Кръгъл. триъгълна, Като питка. като питка? Така. Вие харесвате храната? Питка. Питка. Така. Добре. Вие се криете. Страх ли ви... Кентаджис. Кентъджис. Кентъджис по-късно. Аз се казвам Кентъджис. Кентъджис. Да. Приятно ми е. Да. Откъде сте? От МС Хамър съм аз. Африка? Африка или Азия? От МС Хамър съм аз. Щата МС Хамър, град е Кентъджис. Кентъджис. Да. Ако трябва да вървите в права линия, Тъй. вие се чувствате Удобно. удобно. Да. Удобно. Супер страхотно. Кривата линия не е ли по-приятна за краката? Не. От ортопедична гледна точка. Относително е това. Добре. Бай Колю от село до Монтана задава... До Монтана! До Монтана село. Селото се казва До Монтана. Точно така. Така. Задава следния традиционен въпрос отново чрез имейл. Тъй. Бай Колю пита: козичка или кравичка? Бузичка. Козичка или кравичка? Баничка. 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 Добре, чудесен отговор, благодаря много. Здравейте. Чудесно. И вие ли сте от Кентъджис? Аз съм от Кентаджис. Кентъджис. Някакъв шум и малко. Ако трябва да седнете на маса, как бихте предпочели? Масата да има около вас други маси с други хора или по-скоро сам някъде, почти като пейка? Кръгла. Кръгла маса. Добре. Сещам. Няма време. Имате 3 човечета, 8 крави и 12 селскостопански работника. 4 крака. 4 крака. Правилен отговор. Следващия въпрос. Вие се намирате в отговор А. Лондон, не. Омуртак. Омуртак, точно така. Продължаваме нататък. Защо ми ръкопляскате? Продължаваме нататък. Точно така. Може Браво. ли да помогна? Жокера ще бъде използван след малко. Следващия въпрос е дръвцето, детето или... Дъската. Момчето. Дъската, човек, дъската. Чакаме отгоре. Няма време! Кокошка. Яйцето не. Момент, проверяваме. Тук има явно 2 верни отговора и вие отново познавате и продължавате. Бат, яката игра. Сега това е втора сигурна сума от Бах, яката игра. 20 нещо си. Ма печелим ли нещо? Без Да, виж. разбира се. Какво печелим? Без вижди. Без вежди. Не, Как ще наречете малко кръгло тире лампа? Мандарина. Мандарина. Да. Правилен отговор. Супер. Това е втора сигурна сума. И последния въпрос, който е традиционен за нашето предаване. Кравичка или козичка? Барбонки. Пъстъчка. Барбонки, човек. Барабонки. Моля, представете се. Имена ли да казвам? Може и да не са имена. Младеж на 23 години от хубав град Шумен, България. Чудесно. Какво мислите за кръглотата на Луната? Не се замислям особено за това. Тоест Луната не ви е приоритет? Хубава е иначе. Вие за какво най-често си мислите? Секс.
Невероятно се получава, човек. Трябва да му закараш Следващия въпрос. в студио без някакви откачалки около мен. Добре, тогава Нещо ще задам крайния си въпрос. крайния, да. Не, пак не. Бай Колю от село до Монтана Не, крайният. пита: козичка или кравичка? Марънските си Байколи се по-нормални обажда всеки път, бе. занимания. Байколи се социално имаш ли обажда- си? Това му го пуска от апаратната. Това е от апаратната, значи той не се обажда чрез имейл. Козичка или кравичка? Ами, Картичка. невестулкичка как е? Идеално като отговор. Много благодарим и пожелаваме всичко най-добро. Мерси на тебе.